Специални гости на ревю спектакъла на БГ Модна икона 2025 са носители на приза Златна игла на Академията за мода през годините. Те ще представят тоалети, специално подбрани за днешния моден спектакъл. Започваме с Аксел Харди, двукратна носителка на Златна игла в категориите Модна иновация за 2019 година и Артистична мода за 2023.